Здравейте, вие сте с авторите на Мадамско. Аз съм Мартина Соботинова. Аз съм Алекса Димитрова. Аз съм Раница Атанасова. Аз съм Диляна Христова. Гледате коледния подкаст на Мадамско представя и сигурно вече ни познавате от нашите статия и интервюта в madamsko.com. Мястото, на което се намираме, се казва Space to Be, етаж 8. Те са домакин в заснемането на днешния ни подкаст. Това е едно много уютно и светло пространство, което може да бъде убежище от шумната градска среда. Space to Be е място за арт събития, програми за личностно развитие и вдъхновяващи срещи, само на 8 минути от града. Събрали сме се днес заедно преди посрещането на новата година, за да обсъдим всички интересни лайфстайл новини, с които ние самите се сблъскахме. И всъщност тази година за нас беше наистина емоционална. Бяхме на много събития, срещнахме се с наистина значими личности и смятам, че ще има какво да разкажем. Така че откъде да започнем? Аз предлагам да започнем от Тейлор Суифт, понеже тази година всъщност всички и медии, всички социални мрежи всъщност говореха точно за нея. Не само заради турнето й, което беше фурор, но и всъщност Тейлор Суифт беше в фокуса на новините точно заради филма, който излезе, заради новата й връзка и всички награди всъщност, които получи. Да, тя стана и човек на годината. Отделно филма, който пресъздаде всичките турнета, беше наистина топ новина. Им чувство, че всяка седмица излизаше новина за Тейлор Суифт Да. с новите й постижения и дори почва да надминава Мадона, Бионсе по популярност и по награди. Освен, че стана личност на годината, аз се сещам, че всъщност тя е една от малкото жени, които са награждавани точно с тази титла. Мисля, Да. че е втората след Ангела Меркел. Не беше Ангела Меркел. Авис беше така много любопитна. Всички я следяха. За мен беше много странно точно колко много я следяха тази връзка. Защото в един момент всички медии започнаха да пишат за това, че Тейлор Суифт има нова връзка. Държали са се за ръка. Споделили са си първата целувка. Което според мен беше прекалено много навлизане в личното пространство и на двамата. Излязоха и снимки как тя е била на мача на Травис с майка му. Беше много сладко, между другото. Да, той между другото много я подкрепя и всъщност, нали, първият път, когато се разбра за връзката им, на Тейлор беше пък на негов матч. Така че, Да. въпреки че са явно доста заети хора, намират време за себе си и за връзката им, което е хубаво. Не знам как приемат това, че толкова много им се навлиза в личното пространство. Аз лично, може би не бих го преживяла така лесно, но сигурно те са свикнали с това. Със сигурност са свикнали. Тейлор мисля, че е в индустрията със сигурност повече от 10 години. Даже мисля, че 15 години. Може би, да. Така че... Всъщност нейната кариера започва горе-долу на нашата възраст. Ако не е по-млада, на 16-17 години. Нещо такова. Да, съвсем от маничка почва. И от нищото се изкачва до върха. Да, за коя друга знаменитост може да кажем по някоя дума? Аз се сещам специално за Селена Гомес, защото всъщност напоследък доста се говори за нея и за нейната нова връзка. Да, и тя изненада феновете. Да. Оказва се, че е приятел на Джастин Бибър, между другото. Да, той е участвал в нейн клип през 2018 година. О, сериозно? Да. Как беше името му, ако някой от вас се сеща? Не се сеща. Бени, мисля, че беше. За неговото име, да. За неговото име, да. А иначе клипа беше в едно голямо легло, те скачаха. Да, той е доста интересен клип, но всъщност той, доколкото знам, е или продуцент, или всъщност е написал самия текст за тази песен. Да, участвала, да. Явно още тогава нещо според мен, имало така. Не знам дали само приятелство, но... Можем само да предполагаме. То беше много сладко, защото всъщност как тя го обяви, не знам дали знаете, но някакви фенове коментират постове в Инстаграма и тя просто отговори, че той е човека спечелил сърцето й и беше голям фурор пак. Тъй като никой не го очакваше. Аз бях гледала всъщност някъде пост в някой от американските медии. Беше качила точно за тяхната връзка и в един от коментарите
всъщност се гласеше, може би Селена Гомес и Бени са заедно и всъщност тя беше коментирала факт. Така че, да. Ами ние може би, то се подразбираше за някаква степен, защото тя смени стилистката си. Преди това пък много често я бяха осъждали, че всъщност стила на обличане не е подходящ за нейния тип фигура, нали, понеже се Мгм. напълня заради здравословните си проблеми. И все пак може и заради това да е било. Да, предполагам. Не знам дали следите иначе Джо Джонас, който и той от тази година всъщност се раздели с... мисля, че даже дори му е съпруга, понеже имат 4 дечица, ако не се Да, лъжа. да. И откакто се случи това, поне в TikTok, забелязвам, че отговаря на коментари на фенки. Да, доста е активен. И феновете пак поудяват. Съответно, и той на мен да ми отговори, Джо Джонас, сигурно ще се изкепя. Да, тази година е на знаменитостите. Аз малко така я определям. Поне, нали, в лайфстайл категориите. Аз забелязвам, че тази година всъщност знаменитостите са много по-отворени към връзката със своите фенове. Да. Защото, както ти каза, са доста по-активни в социалните мрежи. Ако преди имаше един образ на известна личност, който е супер изпипан, с грим, с прическа, в една доста така подредена среда, в момента те се снимат без грим. Говорят за личния си живот, говорят за някакви проблеми, които имат, които и ние всъщност имаме в ежедневието си. Да. И не се страхува да споделят снимка с недостатъците от червения килим, например. Да, това е много готино, защото виждаш, че дори тези хора си имат своите недостатъци. Някакси, не знам, може да не се притесняваме толкова много. Да, със сигурност. Не знам, нещо може би да кажем и за български знаменитости, да споделим. Между другото, Александра Петканова, като казахте червен килим, тя Да. беше на събитие на Армани, ако се не лъжа, или нещо. Да, и Мисля, че беше на Милано. в Милано или в Кан. Да, червения килим. Да, даже беше на На филмовия фестивал фестивал. беше. Да. И тя беше поканена тогава от Армани, защото те бяха казали, че трябва да има еди си колко си от различни националности известни личности, които да представят бранда, и тя по тази причина мисля, че беше заминала. Тя Да. беше с рокля на София Борисова, нали? Беше много красива роля. Не е с на София Борисова. Не знам как се казва дизайнерката, но тя с нея работи за всичките си официални облекла и когато се появява на... Защото помня, че беше на българска дизайн. Да, на българска дизайнерка, да. Не мога да се... Ето, роклята й беше така леко прозрачна, Да, съвсем. много красива и това е доста голяма така гордост за България, според мен. На българска жена да се появи на червения килим. Световно. Впрочем, роклята й беше доста подобна на, мисля, че Кайли Дженър от преди няколко години на Мед Гала. Да, така прилепнала. Да, с съвсем. камъчета. Да. Така е. Какво друго да кажем? Имахме и български сватби. Да. Много. Много, да. И бременности също. И бременности. Ако искате, може да споменем нещо. Някоя любима ваша... Всъщност тази година аз бях на сватба, която беше в Балчик. И всъщност една седмица след тази сватба видях, че Бор Първи е направил и своята така церемония на същото място. И беше доста интересно. Имаше доста хубави кадри. Там изглежда много красиво. Да. Лично не съм била, но... А къде е била сватбата? Двореца в Балчик. Да. Да. Ами можем единствено щастлив семейен живот да му пожелаем и много кариерни успехи, разбира се. Да. Той изкара и нов албум наскоро, между другото, че точно по повод сватбата, казваше се песни за сватби и погребения, нещо такова беше. Ами явно съвместният живот му влияе добре. Творчеството му да му Творчеството върви. Така, не знам, да продължим с някоя друга тема. Ами аз да не се говорим сещам. само за личности, или ти се сещаш нещо? Ами искам да допълня, сетих се, че всъщност Николета Лозанова обяви наскоро тайната си бременност, което наистина гръмна много в социалните мрежи. Да, не знам как е успяла да го скрие всъщност. Въпреки, наистина тя е доста активна. Да. Се качва и се снима и обикаля. Между другото, тя е една от малкото известни български знаменитости, които така се задържаха, нали, с половинката си и при това доста време.
Да, въпреки първоначалните раздели и събирания. Объркваници с... Да, сега вече доста години са заедно с Ники. Да, те имаше някакви спекулации, че всъщност те не се карат точно защото децата ги гледа Валери Божанов. Нямат причина за какво да се карат. Така че да. Не знаем как е точно. Те Може да казват. предполагаме, да. Да. Добре, може да продължим с някаква друга тема. Наскоро аз, между другото, четох. Huawei са правили проучване малко на здравна тема, понеже ми стана интересно. Супер. Което реално засяга здравето на европейците. И всъщност, на мен, което ми стана интересно, беше, че 50% от нашето население не се харесва по начина, по който изглежда. И най-малкото не е удовлетворен от здравословните навици, които има като изградени. Да се чудя вашето мнение. Какво е смисъл? Вие радвате ли се? Мисля, дали спортувате или как спортувате? Лично според мен този проблем е много по-дълбок. Аз с някой наскоро се бях говорила точно за това, че социалните мрежи ни влияят по такъв начин, че ние си създаваме една изкуствена персона в главата. Начин, по който трябва да изглеждаме, живот всъщност, който трябва да водим. И мисля, че точно това, че ние не се харесваме нито в кожата си, нито по какъвто и да е начин понякога, е точно породено до някъде от социалните мрежи. И постоянното сравняване с Точно. хора, които Да. са се изпипали от тук там. Да, всъщност социалните мрежи все повече ще навлизат според мен. Някакси там си стана сцената, на която всеки гледа да се развива там, да се добере, да събере повече последователи. И се надявам първо хората да осъзнат, че това е просто не е реалността. Виртуална реалност. Да. Но не е реалността. И то идва тънкия момент. Не може да сме перфектни. Точно, реалността се сблъсква с виртуалното и наистина някои хора не могат да го понесат. Все пак и процента на хората, които страдат от депресия последствие на тези неща, продължава да расте и света няма изготвен механизъм, с който да се справи с този проблем. Това ми беше интересно. Вие как тренирате, как се храните? Дали ти тренираш ли? Доста нездравословен начин на живот водя. Но аз лично не се влияя от социалните мрежи. Браво. Ето един добър пример. И забелязах, между другото, че и в обкръжението ми хората все по-малко се доверяват на инфлуенсъри, защото едно е на камера да ядеш скъпи блюда, друго е зад камера да си направиш филе с лютеница. Въпреки, че понякога филията с лютеница е много по-хубава от череп скъпи. Аз затова обичам да качвам всичко. И като ям филия с лютеница, и като някой път съм на ресторант. Гледам да има и от двете по-малко. Или... Баланс. Да, понеже имам малко детенце и обичам да качвам снимка как плаче, примерно, и се тръжка. И след това за такава снимка, на която седи усмихнат и... Да, че всъщност, нали, ясно, че няма как винаги да е добричък и да седи и да се смее. Да, това е наистина доста голяма тема и сега навлиза изкуствения интелект, който не знам дали е за добро или за лошо, може би зависи от сферата. Да, между другото, развитието му тази година наистина много жестоко гръмна. И аз хората, с които наистина се интересувам от това, ми беше много интересно да се запозная. Всъщност, не знам дали знаете, преди няколко седмици системата на ChatGPT гръмна и съответно този човек, който отговаряше за програмата, беше уволнен, последствие го върнаха. Реално не се знае какво точно се е случило, но наистина ще ми е по-интересно, ако нататък се разкрият повече неща. Те първа, според мен, ще се разкриват, защото наистина всеки втори е почнал да го използва. Даже всеки. Да, или всеки. Да. И дори за нещо дребно и малко. Не знам дали така не се губи личността по някакъв начин, човешката. Защото креативността, особено в нашата професия, нали, когато пишеш е съвсем друго да напишеш нещо авторско, да ти е дошло. И все пак изкуствен интелект си е малко робот и някои неща не може да ги напише така с любов. Но става все по-добър и това чак е плашещо. Да. То мисля, че колкото повече се използва, доколкото знам, колкото повече го използваш и му вкарваш данни и информация, той толкова повече ги развива и ги използва.
Аз като човек, който ползва ChatGPT за проекти, мога да кажа... Само извинявай, малко по-силно, може би трябва да говорим, за да Да, добре. чуваме по-добре, да. Да. Чакай само да застана. Това е удобно. Да. Аз като човек, който използва ChatGPT за да си прави проектите, мога да кажа напълно обратно. И изобщо не се подобрява. Имам чувство, че някой път трябва да му зададеш два въпроса един след друг, да са еднакви, че да те разбере. Даже тогава не е сигурно. Ами ето да, защото ти искаш да звучи по някакъв твой си начин, който ти си виждаш в твоята глава и колкото, нали, да се опитва той да го направи, няма да е същото никога. Мога да ти кажа реален случай. Вчера го питах кой е президента на Чили. 2 пъти ми отговори различни неща. Сериозно? Да. Ето, значи не се доверявайте на изкуствения интелект. Винаги си проверявайте информацията, преди да копирате и да го пейснете някъде, без значение къде. Да. Особено за проекти. Нещо друго за здравето ти основно Да. писа. То не е само тази година тази тенденция, но всъщност темата за стреса и за недоспиването е много належаща. Това са неща, които аз лично много съм се интересувала. Наскоро излезе едно проучване, българско между другото, от една фирма за матраци, как спим се казва. И тя всъщност изследва до каква степен българското население спи здравословно. И как стреса му влияе. Общо взето резултатите от статистиката бяха, меко казано, плашещи. 80% от българите всъщност страдат от синдрома на недоспиване. Да ми беше интересно от вас как и ви успявате ли да се наспите, имате ли здравословен сън? Имам и добри дни, но определено през повечето време не успявам да спя достатъчно 8 часа, например, или 9. Но гледам да си ги наваксвам, когато съм почивка, например, и имам повече време. Да, през седмицата 4 часа и събота и неделя 12. Гледам да не е чак така, но да. Има и тези моменти. Вие успявате ли? При нас, според мен е малко по-различно, защото ние в момента имаме и изпити, имаме сесия. Работа, да. И в един момент, когато имаш толкова много отговорности, понякога правиш жертви. Поне при мен жертвата е съня в повечето случаи. При мен е социалния живот. В името на успеха. Да. Накрая може всяка да каже какво си пожелава за следващата година и тогава какво иска да промени. Желая повече сън. Да. Това ще го оставим за финал, може би. Да. Друго, което смятам, че малко в света на модата, което се случи съвсем наскоро, обявиха цвета за 2024, кой ще бъде. Фантон обяви. И той ще се нарича прасковен мъх. Наистина много готин цвят, който според мен се среща много често в Изгрев, в Залез. По ногтите ни. Да, вече и по ногтите ни. Цвета на 2023 беше, забравих точното наименование, но лилав, тъмно лилаво. Пурпурно такова беше. Да. Което не знам дали много си отговаряше, защото някакси заради Барби филма стана много популярно розовото тази година. Мисля, че това си беше тенденция. Сега ще видим дали прасковения мъх отговаря за 2024. И дали ще се задържи, защото сега беше пък... червеното. Да, тъмното червено. Точно това исках да кажа, че сега, особено през по-студените месеци, изведнъж червеното се върна. Не знам, мен червеното ми е доста ретро цвят, но явно си е класика и си остава винаги. Като дори Кайли Дженър пусна своя модна линия дрехи и там голяма част от колекцията са и точно червен цвят. Легнала доста. Тя нейната колекция по-скоро е доста различна и като стил, защото в началото, когато си я обяви, нещата бяха кожени, бяха черни, в един определен нейн стил. Докато в момента са по-тип скимс, по-спортни. Да, видях, че е пуснала худита, анцо, неща, да. Вече е в различни цветове. Червеното е едно от тях, има в синьо. Да, като цяло модата се променя, но винаги има едни неща, които си остават стилни, класически. И според мен трябва да залагаме дори през новата година на тях, защото аз съм голям фен на това да си купим нещо, което ще остане модерно в годините, например Чарлстон дънките. Те са винаги модерни. Когато и да ги сложиш, дали е 90-те или 2024-та, няма да си странен с тях. Да, ние с Рали май не сме много по Чарлстон. Аз също съм от вашия отбор. Вие пък не сте фенове, но нали, като видите жена с Чарлстон,
Да, зависи всъщност от Зависи от формата на формата, тялото, да. според мен. Да, те отиват може повече на висок. Да, Да, лично според мен на по-високи Да. и по-талени хора. Добре, да е коженото Добре, яке, да. да кажем. Да, Да, кожаното да. яке Винаги си остава. Да. класика. Да. Аз друг тренд, който се сещам е, че всъщност тази година на Ким Кардашиан също беше много силно с нейния бранд на Skims. Пусна няколко колаборации, от които Мгм. едната беше с Сваровски. Беше Да, пуснала да. дрехи, целите в камъни. Беше много красиво. И емблематичният сутиен, малко по-различната разбировка Да. на сутиен без сутиен. Да, да, наистина. Да. На мен, между другото, няколко мъже ме питаха какъв е смисъл. То не е ли точно малко насочено към мъжете? Ами да, заигравка. Ами явно, поне нашите български мъже не го разбират. Моите впечатления са такива. Ами, какво да ви кажа? Модата е странно нещо, но на мен този тип сутиен лично ми харесва концепцията му. Вече доколко е използваем, не бих По-скоро е интересна точно концепция, Да. понеже е по-екстравагантна. Да, и не се е виждало до сега. Не е правен. Ами, мисля, че не е правилно, но... Не е правилно, да, за първи път е. Понякога си мисля, че няма как да измислят нещо, което никога не е правилно и ето, че И идва Ким Кардашиан. и измисля такова нещо. Ами, аз се сещам и за една абсурдна модна тенденция, която тя не е от тази година точно, но тази година все повече забелязах, че използват на модните подиуми. Това е да си изсветлят веждите. Или да си ги направят брокатени. Да. Не знам, вие, Ариана Гранде ми напомни. да, вие Да, как го възприемате това? Аз не знам дори каква е точно целта. Ами аз мисля, че започна от филма за малката русалка, който пуснаха Дисни. Как да влизаме в кадър си. Да, извинявам. Да. Аз мисля, че малко тръгна от точно филма на Дисни Малката русалка. Защото там имаше прекалено много блясък и сякаш оттам тръгна. Така с броката им. Да, специално за брокатените вежди и облекло. И този тренда в грима, който беше с използването на супер много хайлайтър по скулите и елегантите. Да. И мисля, че оттам тръгна наистина. Аз четох, че този тренд всъщност тръгва още от 90-те години, когато са искали просто да си оголемат челата, защото като си не изсветлиш веждите, някакси оптично изглежда по-голямо. Но тогава, нали, това е било целта, пък сега вече не знам точно каква е целта. Нали, веждите всъщност са точно изразното средство да разчиташ мимиките на човек, ти ако ги изсветлиш. Не знам, за мен този тренд беше малко... За мен беше малко шокиращ. Според мен седи добре за фотосесия. За ежедневен вид, така да кажем. Може би, аз лично не бих се го направила. Има хора, които се го правят и изглежда добре. Да, те има хора, които са руси и си зарусяват си. Да. Ако си със светла кожа и коса става, ама ако сме, примерно както сме ние двете с по-тъмни коси, няма да се вика. Да, това беше един абсурден тренд, който определено ми направи впечатление. Аз се сещам за един друг. Кажи, хайде. За гигантските бутуши и тези, които Moonboots също се сещам. Да. Между другото, имам чувство, че всяка едно момиче, което се срещна навън улицата е с такива бутуши. Moonboots ли? В момента, да. Да, аз имам такива бутуши. И ползвам, когато съм в планината, има висок сняг. Със сигурност не бих тръгнала по града с Moonboots. И на луната. Да, може би там би ги ползвала, така е, да. Но, да, странни са някои хора, но всеки си има свой стил. Също се сещам и за тези бутуши, които падат надолу, но те са готин тренд, според мен. Тип затворения кръчок. Да, те са много готин тренд и много се радвам, че така навлизат пак. Те са малко в тип 90. Да, точно. Защото това, което аз изпомням от филмите, точно заострения ток и отдолу дългия панталон го скрива и седеше много елегантно. Този тип бутуш наистина замества. Да, и сега, ето сега от зимата изведнъж стана голям тренд, който е супер според мен. Ами добре, продължаваме натам. Събития. Това е много интересна тема, понеже ние самите от Мадамско, нашия екип, присъства на доста събития тази година. Така че, кое за вас беше най-откоряващото? Най-откоряващо не мога да кажа. Имахме доста интересни изяви, така да кажем, понеже бяхме медийни партньори на немалко събития и изложения също така. Може би Арена на красотата беше нещо доста интересно.
доста интересна концепция и начинът, по който ние се включихме с тези кратки интервюта, Да. също беше впечатляващо. Може би нещо, което наскоро ни се случи, а именно хранителните изложения в Интерекспо център, на които също имахме доста интересни включвания с интервюта, с интересни гости. Да. Сигурно те разчупиха Да. атмосферата. Добре, аз искам малко повече да кажем за успехите в българското кино. Особено за филма Диада. Мисля, че той така е емблематичен за тази година. Да. Абсолютно. Той спечели Златна роза. Навсякъде се говореше за него, когато излезе. Абсолютен прецедент, всъщност, в българското кино последните години. Има доста противоречиви мнения, всъщност, относно филма. Не знам дали е нужно да запознаваме и аудиторията с това. Аз за какво предполагам, се говори. да, че вече повечето са или са го гледали, или са чули, защото той наистина беше на първо място. Много медии, освен ние, говориха за филма. Но според мен е много хубаво, че показа реалността. Защото някои хора не вярват, че това е реалността, но за жалост е. В университета имахме точно такава задача да пишем ревю. И един колега беше озаглавил своето Златна роза или Златен скункс. Златен скункс с господаря. Да. За друг филм не се сещам, но тази година излезнаха много хубави български сериали, от които единия беше Клетката. Ние имахме възможността даже да вземем интервю от главната актриса Гергана Дандалова. Да, Гергана Дандалова. По-силно трябва да говориш обаче. Да, имахме честта да вземем интервю от главната героиня в Клетката, Гергана Дандалова. Дай го пак и по-силно. Малко се изправи, защото ще спираме. Да. Също така имахме и честта да се запознаем. Имахме честта да вземем интервю от главната актриса в последния сериал на PTV Клетката, Гергана Дандалова. С нея не се видяхме, въпреки че беше писмено, беше интересно да разберем малко повече. Аз искам да спомена тук, понеже почнахме с българските достижения, тъй като гост в подкаста беше Ангелина Ангелова. Тя издаде 2 български романа и смятам, че наистина си струва да се прочетат. Разказват се за времето в викторианска Англия и са доста така завладяващи и приятни, така че няма как да ги пропусна. С лек привкус на романтика. С лек привкус на романтика. Може да изслушате и подкастите Мадамско и да, струват си. Няма как да не поговорим и за Георги Господинов и Време обежище, защото също много гръмна. Той спечели награда, която Букар, мисля, че се казваше наградата, която за първи път печели българин сред всички 5-6 книги. Всъщност той печели награда за преведена на английски книга. Книгата е много интересна, ако все още не сте я прочели. Разказва се за една клиника за лечение на Алцхаймер, тази болест на забравянето. И всеки един кабинет е всъщност различно времево измерение. И се представят различни гледни точки. Не, разказвай напълно, за да не спомня. Добре, хубаво. Спойлер. Но да, след това се изказаха много световни медии, като Guardian, The New Yorker, които казаха, че това е абсолютен шедьовър. Всъщност, трудно ли е за четене, тъй като имам една позната, която каза, че е малко така по-бавно я чете. За каква възраст по-скоро смяташ, че? Доколкото успях да уловя, всъщност е доста сатирична, иронична, има малко привкус на политическа насмешка, но е скрито посланието. Разбира се, има доста скрити послания за това. Да. Трябва да се... Да вникваш повече. Да внимателно, да. Да. Така и така сме заговорили за български постижения. Няма как да не споменем и все пак сме дамска медия. Успехите в шаха на българските шахматистки, като се започна от Нургил Салимова през септември. Септември мисля, че беше. Да.
Тя остана на второ място в Световната купа по шахмат за жени. И от тогава всъщност мисля, че се започна едно движение за повече следене и окуражаване на българския шах и като цяло спорта в България. След това наскоро се явиха в още едно шахматно състезание в отбор с други български шахматистки и взеха купата. Така че е голям успех. Има нещо много интересно, че почти във всеки спорт и във всяка дисциплина имаме поне по един успешен българин или българка, или българки, златни момичета. Освен в футбола. Не знам дали сте го забелязали, но няма да коментирам футбол, просто все пак да похваля всички други спортове, че наистина имаме заслуги. Понеже някои хора не се замислят, че България доста така има кой да ни прослави. Гордейте се, че сте българи. Да. Продължава, извинявайте, прекъсвам, просто така добавям. Да, това исках да вметна всъщност. Друго, което е още много събития се случиха тази година. Естествено, концертите на Лили Иванова и на Веско Маринов, годишните традиционни. Други концерти, които се състояха, Imagine Dragons също гръмна в София. Да, помня. Концерта на Графа, мисля, че също беше тази година. Да, беше наскоро, ако не се лъжа даже. Да. Лепа Брена също имаше концерт тук. Да. Тя издаде и модна... Не. Не, кажете ми, кое е издала. Просто започна да продава бранда си в България. Вие бяхте гости. Да. Специално Мадамско беше част от събитието. От премиерата, мисля, че. Получихме и подаръци. Ами да кажем какво тогава ни предстои. Да. Всъщност, аз поне веднага се сещам за концертът на Ed Sheeran, август месец, края на август, който още от тази година създаде голям бум. Опашки, успях да се добера до билети. Да, спомня, че в деня, в който всъщност пуснаха билетите, ние бяхме в офиса. Да, и няколко от нашите колежки се опитваха да се доберат. Да. Между другото, аз влязох комично. Да, влязох няколко дни по-късно и имаше останали билети. Просто за правостоящите места. Всъщност разбрах, че за този концерт подготовката е започнала още от февруари. За да дойде такава голяма звезда в България, си е нужна подготовка да се организира най-малко и престоят, освен техническата част. И това е най-големия концерт, който ще бъде в България през всички тези години. Така че мисля, че наистина ще бележи. Ще ни пращаш снимки. Да, ще бележи годината. Дано все повече такива знаменитости посещават страната ни. То Лара Фабиан също ще идва в България. Точно така, да. В Пловдив, април месец началото, ако не се лъжа. Така че ако сте почитател на Лара Фабиан, може да си купите билети и да я видите на живо. Със сигурност тя бих се радвала да ви види и вас. Да. Наистина ни предстои една още по-хубава година и наистина го пожелавам на всички да бъде по-успешна. По-вдъхновяваща, бляскава. Да. Повече пътувания. Да, всеки обича пътуванията. Ради, ти какво би пожелала на нашите слушатели? Аз наистина пожелавам една по-позитивна година, защото тази, колкото хубава, беше толкова и лоша. Войни, смъртни случаи, беше... починаха и доста известни личности, забравихме да ги споменем. Да. Шинейт О'Конър, Тина Търнър си отиде също. Матю Пери. Но пожелавам да сме по-добри и по-успешни, все повече успехи, както на медията, така и в личностен план. И да сме по-добри най-вече. Да, абсолютно. Това е едно по-здрави и по-добри, бих казала. Винаги. Светли празници, една много така изпълнена с преживяване на нова година и всичко това, което казаха моите колежки и приятелки. И продължавайте да гледате, да следите Мадамско и нашия сайт, социалните ни мрежи, както в Spotify, така и в iCloud може да слушате подкастите. И вече може да ни гледате и в YouTube. Да, и до новата година. Ще видим.